Това, което искаме да кажем на нашите избиратели и на структурата на ГЕРБ, на всички структури в цялата област е, че ние сме тук и ще продължаваме да работим със същия хъс, с който сме работили досега, и ще покажем и ще продължаваме да доказваме, не само ще покажем, а ще продължаваме да доказваме, че ние сме партия, която мисли за бъдещето си. Ние не сме от вчера тук, ние не сме за малко, ние сме тук, защото смятаме, че имаме как да помогнем за развитието на нашите градове, колкото и банално да звучи на някои хора. Нашите членове и нашите симпатизанти трябва да са наясно, че ние ще продължаваме да бъдем за тях и че по никакъв начин няма да отстъпим назад.